нещо не Коментирай! Не е синджи. Това са отново огнения аспосичи. Това се опитам да намали мая. И като сега. И сега да направим една пробичка. Ето го тест драйв пилота Батман. Я да видим. Я да видим. Нещо прекъсва да не е от свещите това. Само от свещите ще знаеш. Това нещо, свещи кабели нещо да няма втора употреба, бе. Я да видим азбука как е. Отзад. Тук някой селени са изстравя, служива и бати и селската трава, ама от такова. Нещо прекъсваме на отвора. Трябва да отворим и да видим какво е. Виж как тресе като такова. Ще умира този двигател, да знаеш. Проблема е двигател. Да, трябва да се сменя двигател, не?